Професоре, позволете ми да ви върна в самото начало, както всяка история и вашата има такова. Разкажете ми повече за детството си. В какво семейство израснахте? Кои бяха онези методи на възпитание и принципи, които получавахте и останаха траен стожер за вас? Аз съм момче от село. Роден съм в едно село в Северозападна България, което за мен винаги ще остане символ на това романтично детство, което всеки един от нас е преживявал. Най-впечатляващия и запомня се спомен, който имам, то е именно от семейство. Вие казахте, че семейството е изключително важно във възпитанието на едно дете и аз получих именно такова възпитание от едно изключително сплотено и изключително позитивно семейство, в което всички си помагаха взаимно. По това време, дълго време назад, 55 години назад, беше трудно. Беше трудно. Това беше един период, когато в лоното на социализма не се живееше лесно. Моето семейство, моята майка, тъй като по това време баща ми е бил лека му пръст на обучение, като отличник на випуска по испанска филология в Софийския университет, е изпратен в Хавана. И по това време, всъщност, първите ми години от детството са преживяни без неговото присъствие. Както се казва, нещата от живота. Всъщност, отличниците, моята майка и моя баща, отличниците в следването, ги е накарало да търсят нови хоризонти и затова това ги е преместило като житейски път към София, където също не беше лесно за семейството. Ние живеехме под наем, борихме се с невъзможността да вземем така нареченото софийско жителство, тъй като те и двамата интелигенти не бяха от тези дефицитни професии, като строители, шофьори, които взимаха софийско жителство доста по-лесно. Така че дълго време, повече от 10 години сме живяли под наем, без да имаме софийско жителство, под постоянната заплаха да бъдеме върнати обратно там, откъдето сме дошли, т.е. на село. Аз нямам нищо против моето село. То е... Споменахте го два пъти, да? Беше едно прекрасно село, Малорад се казва, което, за съжаление, както то, така и много други села в България, някакси се изпразват от съдържание, тъй като също и особено пък в Северозападна България още по-бързо този процес тече на дезинтеграция на селата. Когато говорим за уроците, които се предават още в семейна среда, работната етика, трудовата дисциплина, това да си научиш уроците, всички тези уроци дойдоха, предполагам, вкъщи, в семейната среда. И споменахте, че имало периоди, в които и баща ви отсъствал. Имаш ли други фигури в тези моменти, башкатината, мъжката роля, която да бъде твой ментор, когато липсва, как беше заменена, да кажем, от майка ви или от други фигури около вас през годините, на които може да кажете днес, да, това са хора, които ми помогнаха по пътя? Аз споменах, че беше едно много сплотено семейство и продължава да е сплотено семейство. Имам прекрасни, фантастични роднини. Леля ми, която е заедно с майка ми всъщност, и моя вуйчо, и баба ми, и бабите, и дедовците от двете страни, по майчина и по бащина линия. Всички те бяха фантастични, по свой начин много интересни и изключително много различни. По бащина линия баба ми и дядо ми са се върнали от Аржентина, след като са били повече от 20 години в Аржентина като емигранти, и след Втората световна война са се върнали обратно. Като това разделя семейството на две, т.е. половината остават да живеят в Аржентина, другата половина се връщат, включително и моя баща. Това е спецификата на една испаноговоряща фамилия, която аз до голяма степен продължавам. Опитвам се да предам тази испаноговоряща традиция в нашето семейство и на моя син. Това е от едната страна. Освен испаноговорящата част от тази култура, говорим и за малко по-висок темперамент, може би, за емоционалност, когато говорим за този тип култури. Тя пренесе ли се и оставили отпечатък в вашата фамилия? Без съмнение, аз си спомням как на сина ми му направи много голямо впечатление портретите на баба ми и дядо ми и семейството на баща ми. Портретите на всички деца събрани заедно, всички деца събрани около семейното огнище, около бащата, който е в центъра,
И всъщност тази традиция на испанно говорящия свят да се уважава семейството. Вие знаете, че целият този свят, всичко се върти около семейството и около фамилията, поради самия факт, че те са изключително много привързани към християнските ценности, както разбира се и ние. Това е много силно. Това трябва да бъде предавано през поколенията. По линия на майка ми, всъщност, това е реално погледното семейство, което ме отгледало и което аз наистина не мога да не бъда благодарен и на моите баба и дядо, които съвсем, това е между другото много типично за нашия край, казвахме на мама на баба ми и тато на дядото. Така че това е всъщност периода, когато едно дете израства и което има тази огромна близост с бабата и дядото, наистина е много важна за неговата стабилност, за неговото развитие, за предаване на ценностите. Така че тези ценности са заложени във всеки един от нас. Кога беше първия път в живота ви, професор, когато започнахте да разсъждавате върху решението живот, кариера в България или в чужбина? И дали може би точно Аржентина не е свързана като локация с този период на първите случаи, в които сте го разсъждавали? Имаше такива периоди. За съжаление, една най-малка част от нашето население продължава да си задава този въпрос. България или чужбина? Може би COVID-а малко попари стремежите на много хора да заминат в чужбина и там да остават. Този период беше края на 90-те години, т.е. след този скок, който направихме от миналото на социализма към настоящето, което беше много хаотично и бих казал много дивашко-капиталистическо в първите 10-15 години на демокрацията. Тогава през този период от време много хора избраха не само да учат и да работят, но и да живеят в чужбина. И разбира се, ние бяхме, ластика се беше много обтегнал, много опънат и ние бяхме, за съжаление, дори и аз като семейно така планиране, се замисляхме над въпроса дали да не прескочим в другия свят, само че в по-добрия друг свят на демокрацията. Това са, знаеме, това е Америките и Европа. По това време бяха двигатели на прогреса. Как стигнахте до решението в онзи момент? Тогава, защото вероятно този въпрос е изниквал и по-късно в други ситуации. Основното, което ме мотивира да отида да уча и да работя в Буенос-Айрес, беше една абсолютно случайна среща, но съдбата си знае работата. Беше една абсолютно случайна среща на един конгрес в Рио-де-Жанейро, където срещнах професор Фавалоро, един велик аржентинец, бога на съвременната сърдечно-съдова медицина. Той е едно от светилата, един от пионерите на сърдечно-съдовата медицина. Аз, бидейки тогава млад специализант по вътрешни болести с уклон към кардиологията, всъщност беше един тригер, един спусък, който наистина още повече ме запали. Първо професор Джоргова, която тогава беше доктор Джоргова, тя запали искрата, но среща с професор Фавалоро на този конгрес и няколкото разменени думи още веднъж ми показаха, че това трябва да е моето развитие. И всъщност това да замина, основният мотив не беше емигрантската така мисъл, а по-скоро мисълта за развитие. И тъй като Института по сърдечно-съдова медицина на фондация Фавалоро беше и продължава да бъде един от най-добрите сърдечно-съдови институти в света, и самия факт, че моята фамилия има така аржентински бекграунд, връзка, и продължават моите братовчеди да живеят в Буенос-Айрес и да работят там и да създават семейства, деца, вече имат внуци моите братовчеди. Това ме накара да отида в Буенос-Айрес като част от моето развитие.